интервюто е направено през 1962 година. Говорим за оценки, говорим за саморефлексия, говорим за разбиране на това какво е комунизма и как той е абсолютно запушен и това знание е запушено и е недостъпно за хората. Децата и младите хора нямат никаква идея. Те не знаят, като започнем, че не знаят, не са чували името на Солженицин, те не знаят изобщо нищо за комунизма. Твърда го, защото правя непрекъснати анкети с моите студенти в продължение на 20 и кусор години. Какво казва Спас Темелков? Когато комунистите дойдоха на власт, те първо трябваше да обогатят собствените си партизани, което си е отдавнашна практика. И за това първо ни взеха имотите, казва той, така както и Хитлер подгони евреите, за да им вземе имотите. Беше нормално да конфискуват всичко, но буржуазията ни не беше богата. Затова посегнаха на хляба на хората, а на българина хляба беше земята. Взеха му е. И когато изядоха всичко и видяха, че нищо не става, започнаха да взимат заеми. Кой можеше да им ги даде? Естествено капиталистите. Те дори няма да питат за какво ще им са тези пари. Но когато видят, че комунистите не могат да плащат лихвите, ще си поискат и лихвите на лихвите и главницата. И понеже няма да могат да платят, те ще трябва да си ходят. И ще видиш, ще влязат в църква да се кръстят, за да останат на власт. Видяхме как цялото политбюро беше 90-та година в църква, за да останат на власт.